Здравейте, приятели на Диема Спорт, макар и отново в малко по-нетрадиционен час, време за Домът на футбола. Футболните емоции днес тепърва ни предстоят, след като малко по-късно Лудогорец и Хебър ще изиграят първия си полуфинален матч от турнира за Купата на България. Всичко по реда си обаче, защото и ние сме се погрижили да не липсват любопитни интересни теми в следващия един час. Ето накратко кои са те. Тази седмица в предаването Домът на футбола очаквайте. Акцент върху старта на плейофите и дербито между червени и сини през погледа на помощник треньора на ЦСКА Анатоли Нанков. Нов наставник начело на Локомотив София. За процесите в клуба и юбилея на родния му етър говори Красимир Балъков. Оставаме край Царевец за интересно мнение от лагера на боларите, а за финал на предаването връщаме лентата назад за някои интересни истории в рубриката ни 100 години български футбол. ФБет Лига навлиза вече в своя финален, в своя решителен етап, след като през изминалия уикенд официално сложихме край на редовния сезон. Този кръг ще открием пък официално плейофните двубой и то по какъв начин. Дерби още в първия плейофен кръг ЦСКА ще посрещне Левски символично на националния стадион в събота. Винаги, когато говорим за този матч, неминуемо той е съпътстван от много любопитни факти, от много интерес и спорт, технически и фенски, и ако щете спрямо историята и символиката, което носи това вечно дерби. Сега ще погледнем към червения лагер, там където една емблематична за ЦСКА фигура се завърна на, образно казано, на стадион на Българска армия, Анатоли Нанков, който е от щаба на тренерския щаб на Стамен Белчев, говори пред колегата Ясен Деянов с очакванията си за двубоя и поредното си завръщане начело на ЦСКА. Нека да ги видим. Господин Нанков, първо благодаря ви, че се съгласихте да дадете това интервю в позната обстановка, с позната емблема на гърдите си. Как се стигна до вашето завръщане в ЦСКА? Кой се свърза с вас и бе ли въобще трудно решението? Решението беше много лесно. Неделя вечер господин Белчев ми се обади дали бих влезнал в неговия щаб. Веднага отговорих положително и се стигна до връщането ме в ЦСКА, което ме радва много и съм много щастлив. Често сте бил облечен с анцук, с емблемата на ЦСКА на гърдите си, и като футболист, и като наставник. В предните периоди обаче в друг екип с Стойчо Младенов заедно с вас. Сега работа с Стамен Белчев. Какви са първите ви впечатления от дните, с които започнахте съвместната си работа в ЦСКА? Времето е доста малко. 8-9 дни, откакто работим заедно. Впечатленията ми от старши треньора Белчев са отлични. Всеки треньор си има виждания. Иска да изгради един стил на игра, който лично на мен не допада много. Но дано да имаме повече време да успее да всички идеи, които има, да ги приложи в нашия отбор. Радващо е, че футболистите вече за толкова кратко време успяват да вникнат в неговите идеи и надявам се да се получи и с всеки матч да играем по-добре и по-добре. Ако ви изкараме отвъд ролята ви на помощник треньор в момента, като биш футболист, легенда на ЦСКА, през вашия поглед, преди да стъпите в длъжност, къде се счупиха нещата за армейците, за да видим това голямо изоставане спрямо лидера Лудогорец, при което на практика поехте тима? Да, не е коректно да говоря за бившите треньори на ЦСКА. Нали, всеки си има някакви виждания и спрямо футбола, нали, идеи, които развива, дали се получават или не. Това вече, нали, няма треньор в света, който да не иска да играе офанзивно, нали, отбора му да владее топката, да атакува, да... Но всичко е спрямо състезателите, които има, и се нагаждаш и изграждаш стила спрямо футболистите, с които разполагаш. От тази гледна точка, още от първата минута, когато влязохте в съблекалнията на ЦСКА, какво заварихте и кои бяха първите неща, с които се заехте заедно с Стамен Белчев и, разбира се, останалите ви колеги? Да, лично аз преди 2 години работих с някои от футболистите на ЦСКА, които и до ден днешен са в отбора. Лично господин Белчев държи много на дисциплината. Без дисциплина, знаете, нищо не се получава както трябва. Изключително много дисциплина извън терена, дисциплина в
по време на игра, нали, позициите, които трябва да държат футболистите. Изобщо във всяко едно отношение трябва да има ред и така ще станат нещата, така ще се получат. Много от феновете на ЦСКА, въпреки загубата от Ботев Пловдив в първия полуфинал, видяха промяна, позитивна такава, която вероятно се затвърди в Кърджали с успеха срещу Ардата. Вие как оценявате представянето на отбора в тези две срещи и въобще видяхте ли стъпки в правилната посока? Да, лошото е, че първия полуфинал загубихме Ботев Пловдив на собствен терен. Ще се постараем в реванша в Пловдив. Наистина ще бъде един много сериозен матч, изключителен матч и пред много публика, надявам се, за разлика от първия матч, когато времето беше много лошо. Смятам, че има стъпка напред в развитието, в организацията на играта. Времето е малко, но пак казвам, че смятам, че ще се движим в положителна насока. Много от хората, следящи ЦСКА отблизо, било то привърженици или анализатори, често отварят темата, свързана с селекцията. Так, конкретно вашата работа затруднена ли от това, че разполагате с голям брой футболисти на едни постове, а пък на други на практика трябва да преквалифицирате играчи, които да се подвизават там? Да, няма да се оплакваме. Разполагаме с определен брой футболисти и ще се опитаме с тия футболисти да направим така, че до края на сезона да едно достойно представяне да направим. Лошото е, че имаме контузени футболисти като Християн Петров, който не игра, Иван Торицов, Чурбаджийски беше болен, Каранга получи контузия, не е тежка, но последната тренировка преди мача с Ботев Пловдив. Неща, които да, пречат и не можеш да използваш всички футболисти. Скамейката намалява, но се радваме, че днеска вече на 95% от футболистите тренират и са здрави, което ни радва и се надяваме в следващия матч да може да използваме всички футболисти. Поглеждайки вече към предстоящия двубой срещу Левски, ако продължим темата, свързана с липсващите и изключвайки, разбира се, тези с дълготрайни контузии, има ли някои играчи, на които не успяхте да разчитате в предните матчове, но сега ще можете да използвате вече? Да, казах, Християн Петров тренира наравно с останалите. Иван Торицов му трябва още малко време, защото вече близо 35 дена се лекува. Радващо, че Каранга на 90% е готов. И единствения, на който няма да разчитаме дълго време, е Стойчев, който претърпя операция в Испания и ще отсъства поне 6 месеца от терените. Темата Фернандо Каранга надълго и на широко дискутиране измежду феновете на ЦСКА-та. Там бяха ли предприети мерки от ръководството? Въобще, вашето мнение за този казус с него, който възникна в навечерието преди гостуването в Кърджали? Да, неприятно е. Каранга не пътува с отбора, но ръководството ще вземе мерки и ние си имаме вътрешен правилник, който създателите биват наказвани, когато нещо не е наред с дисциплина, закъснение и така нататък. Ще си понесе отговорността. Той го осъзнава. Господин Белчев разговаря с него и смятам, че Каранга осъзнава грешката, която е направила и да се надяваме да е на 100% готов за мача с Левски. Нееднократно сте участвал в това дерби между червени и сини и като футболист, и в последствие като треньор, дори в една доста благодатна серия за червените от последователни победи над вечния опонент. Какви са вашите спомени от това съперничество? Да, хубави, има и лоши, разбира се. И лоши моменти и като футболист, и като треньор, да. Като треньор направихме една доста сериозна серия от победи над вечния съперник. В този матч е непредсказуем, както всички знаем. Доста труден матч ни чака. Няма да е като първия матч преди няколко седмици, когато победихме с 2-0. Смятам, че и при тях основни футболисти се завръщат в игра. Ще бъде много тежък матч. Надявам се ние да намерим верния начин и на игра, и мобилизация, и агресивност,
за да може да победим отново. След този успех срещу сините в предходното вечно дерби преди няколко седмици, очаквате ли футболистите ви да влязат с по-високо самочувствие спрямо вашия съперник? Мнозина определят ЦСКА като фаворит, но какъв ЦСКА ще искате вие, Стамен Белчев и останалата част от треньорското ръководство да види в предстоящия двубой на националния стадион на Сиволевски? Какво ще изисквате от вашите играчи? Пак казвам, дисциплина. Господин Белчев иска отбора да е изключително дисциплиниран в двете фази на играта. Желанието и амбицията на футболистите виждам и по време на тренировки. На първия матч са насладили на атмосфера, на всичко и така всички желаят и да повторят силната си игра срещу Левски. Смятам, че няма нужда от... която не е свързана с чисто спортно-техническата част в развитието на ЦСКА, но клуба израства, правейки успешни стъпки по първоначално разрушаването на стадион Българска армия, разбира се, изграждането на едно много по-модерно, много по-красиво съоръжение. Гледайки обаче кадрите, които се появяват в интернет, връщайки лентата назад, какви са спомените, какви са емоциите във вашата глава? Да, гледаме. Да, емоциите са... Това съоръжение, вярно старо, но на това съоръжение са изиграли хиляди мачове. И така спомените са много сентиментални. Но като всяко нещо, трябва, се си каза, да е един голям клуб, трябва да има модерен, красив стадион, на който отбора и клуба като цяло да се развива. И това е една стъпка напред и всички сме много щастливи, че ще се построи новия стадион и дай Боже да радваме феновите на новия стадион. И да има повече публика, и да има повече удобства за всички. Изобщо нещата са положителни във всяка една гледна точка, във всяка една гледна точка. Носталгично гледаше на Анатолий Нанков на темата със стадион Българска армия. Тъжно. За голяма част от феновете на ЦСКА беше раздялата с стадиона. Смело обаче те поглеждат към последното вечно дерби за сезона Левски. ЦСКА срещу Левски в събота от 16 часа и 15 минути. Сега обаче от първата шестица и най-чакания двубой в българския футбол се спускаме надолу по класирането, за да се спрем на баражното място, което към момента се заема от Локомотив София. Железничарите ще трябва да се борят за оцеляването си в елита в оставащите 5 кръга на шампионата, а именно поради незадоволителните резултати, недобрата игра бе извършена и треньорска смяна след последния кръг. Красимир Балъков застана начело на столичните железничари, за да вдъхне надеждата на отбора и да успее да го спаси от изпадане. Той даде първото си интервю като наставник на червено-черните пред колегата Иван Бадев. Ето го и него. Господин Балъков, обратно сте в българския футбол след не много дълго отсъствие. Бързо ли успяхте да стигнете до договорка с Локомотив София за заключителните етапи на този сезон, които се очертават да са доста сложни за отбора? Разбира се, че стигна бързо договорка. Аз, собственика на клуба Иван, ми е много добър приятел и нямахме нужда от много разговори. На този етап какво е вашето разбирателство за срока на договора и зависи ли от това дали... Всички, целият клуб сме до края на годината. След това ще му мисля. Имаше спекулации, че още по-рано през сезона може да поемете Локомотив София. Имаше ли такава вероятност тогава? Не, нямаше вероятност. Аз не един път съм споделял, че не обичам да бъда в спекулации, защото знам какво да си треньор на отбор, който не върви. Треньорът ми, който беше преди това, имаше и хубави моменти в воденето на отбора си, така че това са решения на ръководството. Не е мое решение. Разбира се, че сега вече в последната фаза на шампионата, явно ръководството е решило, че трябва да бъде сменен треньора. Това не е мое решение. До 15 октомври водихте септември, няколко месеца извън футбола. Как ги оползотворихте тях? Има да свърша някои мои лични ангажименти. Успях да си ги посвърша. Не, че нямам още, но за месец и половина ще се отделя от личните си ангажименти, се концентрирам изцяло в
първенството, където знаете, че ситуацията ни не е цветуща. Се опитаме, ако можем да се спасим без да ходим на баражи, ако не, ще играем бараж. Каква обстановка заварихте в Локомотив София? Ясно е като точково изражение, като моментна форма, по-скоро състоянието на футболистите, какво е, когато дойдохте тук? Не обичам да коментирам след като съм поел отбора от колегата, който бил преди мене. Все още нямам ясна представа в по-физическо състояние отбора. Нека да минат един-два матча. Хубавото е, че след този матч в Пазарджик имаме 2 седмици за работа, което е така добро време за да опознае още по-добър отбор. Без да коментирате работата на Даниил Дончич, той налагаше една малко по-различна система с 3 централни защитници. От тази гледна точка планирате ли вие промени сега на първо време? Има ли време за такива изобщо? Той игра с 5 човека отзад, 5-3-2, с 3 понякога, а и последните матчове направи с 4. Играе с 4 човека, явно е търсил изцяло някаква промяна да направи. Аз нямам много време да правя. Последните 2 мача играх с 4 отзад, нямам много време да правя промени, но не ми е чужда и системата с 3 човека отзад. Какви са най-спешните корекции, които трябва да нанесете? Ясно е, че става въпрос за много малко дни работа до първия матч. И знаете, след като нямаш време, най-важното е да мотивираш отбора. Се опитаме да го мотивираме по най-добрия начин. Но няма да загубим време само с мотивацията на отбора. Ни почнахме една конструктивна работа, която може би ще завърши с последния матч, ако се наложи да играем и бараж. Хебър и Пирин са над вас в класирането. Беро е също, Боте, Враца и Етер са под вас. С тях предстои да играете сега. Как оценявате конкуренцията в тази най-долна група, която се оформи след разделението? Трудна група. Моя любим клуб Етер, който за съжаление на последно място с много малко точки. Въпреки това съм го наблюдавал много често и футболистите играят добър футбол. Просто нямаха късмет. Понякога и съдбата не ни помагаше. Но в край на краищата това е една група, в която всеки може всеки да победи и от всеки може от всеки да падне. А ние трябва да направим така, че да имаме повече точки от другите. Това е спецификата на тези мачове за оцеляване в края на сезона. Залога е не много голям, то е огромен залог за Локомотив София в този момент. Залога е много голям. Един традиционен клуб, който не би трябвало да изпада в втора дивизия. Аз с моя тренерски щаб ще направим всичко възможност да го задържим в ФБ-то. С достатъчно опит зад гърба си ти като футболист, като треньор, кое през вашия поглед е по-трудно? Да се бориш за трофей или да се бориш, както е ситуацията сега на Лок София, за оцеляване? Аз съм се борил за двете и знам, че и двете са по собствен начин трудни. За трофей да се бориш е също много трудно, защото трябва всеки мач да печелиш. А когато се бориш за изпадане, трябва да се сбиш с менталната психология на футболистите. Трябва да им влезеш под кожата, трябва да им предадеш за кратко време това, което искаш те да правят на терена. А това е най-тежко, най-трудно. Ако те се умеят да разберат какво искаме ни треньорите от тях за това кратко време и разбираш, че няма го правят перфектно, но ако успеят да го поне малко да коригират нещата, които искаме да коригираме, мисля, че няма да имаме проблеми с останалите групи. До сега как ги усещате? Възприемат ли това, което вие имате спрямо тях? Положителен ли е отговорът им? Футболистите винаги са в началото, който да дойде, дали съм аз или някой друг, винаги е положително важното и какво ще стане след това. Първата седмица винаги на един пример, който започва е окей. С внимание, с така любопитство от страна на състезателите. Но аз се надявам, че ние ще успеем да ги спечелим футболистите и по най-бързия начин да коригираме някои древни неща, които смятаме, че трябва да бъдат коригирани. Вярвам, че сте следили какво се случва в българския шампионат, въпреки личните ангажименти, за които споменахте. Сега започвате срещу Хебър, гостуване. Там пък начало е Любослав Пенев, човек, който вярвам, че добре познавате и имате представа от неговата работа. С какви нагласи влизате в този сблъсък? Ясно е, че за победа, но пък може би ще е сложно на база на представянето и на против. Нищо не е ясно. Разбира се, че всеки иска да победи, както люба, така и аз искаме да победим, но нищо не е ясно, защото ще бъде ясно след края на съдийския сигнал. Ние се опитваме с времето, което разполагаме, да се подготвим по най-добрия начин. За мен е най-важно и ментално отбора да бъде на ниво и най-вече
организацията да има малко повече дисциплина и да бъдат по-компактни. Всичко друго е въпрос на време. Споменахте и вие вашия любим метър. Малко по-специална е тази седмица за клуба. 100 годишнината е днес. Утре пък, вярвам, като част от натоварената програма ще пътувате и до Велико Търново. Какво могат да очакват зрителите и вие също, защото вярвам ще се видите с добри приятели от доста дълги години насам в този двубой, който се очертава? Така е. Първо в четвъртък ще направим едно шоу, ще направим за хората, които ще дойдат на стадиона. 100 години етър отбор, който ме е създал като футболист. Това е един много симпатичен, много хубав клуб. За съжаление, с малко финанси и с проблеми в това естество, се надявах някой ден да има малко по-добро финансиране, по-стабилно финансиране за този клуб, защото той заслужава. Това е един традиционен клуб в старата столица. Жалко е да го гледаме постоянно да изпада и да се качва, да изпада и да се качва, но такива са нещата там. Но въпреки това имам и 100 години етър. Така използвам вашата телевизия да поканя всички. За мен ще бъде чест, ако трибуните са пълни и всички заедно преживеем едно уникално събитие, което ще отбележим 100 години етър в Търново. След хубавите думи от Красимир Балъков за етър, прекрасен момент и ние да честитим 100 годишния юбилей на клуба. Празнична програма, богата празнична програма ще има в утрешния ден. Тогава ще бъде и официалното честване на празника. Гвоздеят ще бъде демонстративен матч между звездите на България срещу звездите на отбора на Етер в близкото минало. Със сигурност ще бъде интересно, със сигурност ще бъде специален момент за всички футболни фенове в Велико Търново. Още веднъж от нас честити 100 години на Етър. Сега обаче преминаваме към следващата история, която е много-много любопитна. Тя е за един почти непознат герой, с който Ангел Плещов следва да ни запознае след малко. Той е от Сенегал, защитник е на Етър, но пък не това е най-важното и интересното в неговата история, по-точно житейската страна на нея, неговите предци, които преди повече от 130 години са основали втория по големина град в Сенегал, а неговият роден град пък Мбаке е и част от името на този футболист. За всичко това, за нетрадиционната и рядко срещана житейска история, сега ще научим повече за принц Мбаке Фае. Шейх Амаду Бам Бам Баке. Име, което вероятно ви говори малко, но за милиони хора в Сенегал то означава всичко. Светец, създател на софийското течение моридизъм, поет и лице на съпротивата срещу френския колониализъм в страната. Именно той преди 137 години основава и дава името на втория по големина град в днешен Сенегал – Туба. И докато Туба се разраства, поглъща и превръща в свое предградие родното място на религиозния водач – Баке. Дума, която можете да чуете в името на нашия герой. Централният защитник на Етър носи освен името и кръвта на Амаду Бамба. Корените на принц Баке, както наричат всички снажния бранител, стигат до най-големия син на софийския светец и първи халиф на моридите – Серин Мустафан Баке. Докато играех футбол в Сенегал, често другите футболисти и съдиите ми казваха: след като носиш това име, ти не трябва да си футболист. Ти трябва да си духовен водач. И наистина, имам далечна роднинска връзка с основателя на град Туба. Той е един от най-важните и обичани хора в цял Сенегал. Той е водач, крал, принц. И оттам идва това обръщане към мен – принц. Точно поради тази причина футболиста е разпознаваемо лице не само в Туба, а и в цял Сенегал. Истинска рядкост е професионален футболист да сложи името Мбаке на панелката си, както направих аз. Отговорността е огромна, защото когато феновете го видят, те си казват: виж, това е човек от рода Мбаке, който играе на терена. Ще се радвам някой ден да дойдете в Туба или поне да проверите неговата история в интернет. Това е свещено място. Там се намира една от най-големите джамии в цяла Африка, на чието строителство началото са дали моите предци преди много-много години. За голямата значимост на града и моридите говори и това, че първото официално посещение на новия президент на Сенегал не е във Франция или някоя друга европейска страна, а точно в Туба, където той се среща с настоящия халиф. Чувството бе невероятно, когато научих за това. Това е голям жест към нас.
Ако гледаме само родословното дърво на сенегалския защитник, някой вероятно би допуснал, че той е надменен и парадира с произхода си, но е точно обратното. Да, гордея се с това, което са сторили предците ми, но в същото време съм много скромен и смирен човек. Не обичам да говоря много. Уважавам еднакво абсолютно всички, без значение дали е малко дете или са пелих на терена. Но пътя на принц Баке в България не започва гладко. Той подписва сетър в края на септември, но заради често срещан проблем с работните документи трябва да чака за официалния си дебют чак до април. Но преди да подсили болярите, той е изпратен от своята менеджерска агенция на тренировачен лагер в Брацигово, където в началото някои от хората са резервирани, но за отрицателно време той печели сърцата на всички и след подписа с болярите дори го изпращат със сълзи. Беше страхотно. Много се прибързах към децата. Те постоянно идваха до къщата ми. Питаха ме различни неща. Чувствах се щастлив. И до ден днешен ми пишат и ми се обаждат. Едно от първите неща, които прави след пристигането си във Велико Търново, е да посети историческите паметници, за да усети духа на старопрестолната столица. Тук е много хубаво. Спокойно е, красиво. Времето е много близко до това в Сенегал. До неотдавна бях в Дания и там студът трудно ми понасеше. Харесва му и българското първенство. И отзивите за него са отлични, макар и да е записал малко двубой. И все пак, етер е изключително близко до изпадане, което логично повдига въпроси за бъдещето. Аз имам договор до следващото лято. В момента се наслаждавам на работата в отбора и съм максимално концентриран. Имаме много добър треньорски щаб. Мисля, че имаме сериозни качества, но на момента ни липсва и късмет. Мал шанса бързо споходи и бранителя. В последния кръг срещу Ботте Враца получи първия си червен картон в кариерата и то в началото на мача. Имах тежка нощ след това. Трудно преживях случилото се. Но това е част от живота на футболиста. Да, аз съм защитник, играя агресивно, но почти не бях допускал индивидуални грешки до момента в срещите. И при първата по-сериозна, веднага бях изгонен. А за четворките на гърба му има много логично обяснение. Любимият ми отбор е Реал Мадрид, а футболистът, на когото се възхищавам, е Серхио Рамос. Той е мой идол. Където и да отида, винаги искам да имам номер 4 на фанелката. И финално, сякаш има някаква символика. Принц във Велико Търново. Не мислиш ли? Може да се каже, да. Не всеки ден чуваме такива различни любопитни истории, свързани с футболисти, играещи в родната FBET лига. Точно такъв е принц Мбаке Фае. Сега обаче се разделяме за кратко. Думът на футбол продължава само след секунди. След като се разходихме по настоящите, по част от настоящите актуални теми в българския футбол, сега е време да се върнем малко назад, защото следва поредицата, посветена на 100 години български футбол. Започваме футболната ретроспекция с една от легендите на българския футбол и най-вече на Локомотив Пловдив, Христо Бонев. Той ще ни върне назад във времето, по време на своята футболна кариера, когато пък е бил желан от редица големи европейски и световни грандове. Само че тогава е било доста трудно да се осъществи трансфер на български футболист зад граница. Защо и защо един българин не се продава, по неговите думи? Гледаме от разказа на Христо Бонев. Да,
за отборите, които са ме искали. Още 65-та година бех в Германия с Локомотив на подготвителен лагер. И дойде един българин лекар и ми каза: виж какво, оставаш тука, аз ще направя милионер. И аз отидах при нас и имаше хора, които много разбираха от футбола и се движиха с пагони винаги. И казах им: няма да мърдаш от хотела. Отсрех ги беше да имат, как ще му откраднат. И... много съжалявам за него. С Христо Младенов в 72-а година играем в Торино срещу Ювентус. Приятелски матч. Национален отбор с Ювентус. Няма да ми повярвате, ама мисля, че нямах нито една грешка в целите 90 минути. След матча Аньели, това е собственика стария на Фиат, ми подари един часовник като радио на Фиат ли беше, какво беше. И казва, че 1 милиард и 500 милиона дава да отида да играя в Ювентус. Това бяха тогава 3 милиона долара. Но отговорът от нашите ръководители беше, че българи не се продават. И последното беше, мисля, 79-та година играхме, след като станаха шампиони Аржентина, играхме в Буенос Айрес в матч. Филиол, който беше избран за вратар на номер едно в света, му вкарах гол от 40 метра. И след матча заминахме за Кордоба, къде да продължим подготовката. Дойде президента на Бока Юниорс. Трима беха от ръководителите с пагони. Седнаха на разговора, който Дан Короев беше тогава, не знам по какъв повод. И седнаха на разговора и той им казва, им вади чек Американец прес да подписва. И те викат: ние сега като се върнем, ще говорим с другаря Живко и ще уредим всичко. И до там беше. Това беше последното ми. Така, уж очакване да отида някъде. След тази история продължаваме по темата с трансферите в чужбина в минало време, само че вече сменяме героя. През 90-те години Красимир Балъков се превръща в емблематична фигура за тима на Спортинг Лисабон. Освен че печели трофеи с своя клуб, той печели и индивидуално призвание. И през 1992 е обявен за най-добрият футболист в португалската Суперлига. Това пък в последствие се оказва идеалният трамплин към Бундеслигата и големият европейски футбол. Но как изобщо се стига до трансфера му в Спортинг? Историята е много любопитна. Нека да я чуем от самия него. Ами това е също така интересна история, защото при мен след отварянето 89-та година на преустройката, за мен беше ясно, че моя път е колкото се може по-бързо да излезе в чужбина, за да мога да се развивам като футболист. Аз бях на 24 години. Преди това не можеше да се излиза до 28 години. Сега се отдава възможно на 24 години да излезеш навънка. Това е мечта за всеки един млад футболист. И излезе тази ситуация с Спортинг Лисабон.
която трябваше веднага да направим медицински прегледи в Португалия, да тръгнем по най-бързия начин. И разбира се, Жоро Василев, който е много добре запознат с този бизнес, каза на господин Кръстев, който беше тогава председател на управителния съвет, отиваш само да правиш медицински прегледи и съвръщате договора, го подписвате в София, в България. И да. А пък аз казах на господин Кръстев още в началото, викам, не знам какъв договор ще подписваме в България, но аз като отида в Португалия, ако ме харесат и всичко е наред, връщане назад няма. И стръгнахме. Отидахме там, преговаряхме 2 дена, даже 3 дена бяха преговорите. Накрая стигнахме до това, което, нали, господин Василев искаше. Баджоро искаше да получи етър. Някъде около 1 000 000 долара, плюс 2 или 3 лагера в Португалия за етър Велико Търново. И в един момент се стигна до подписване на договор. И аз тогава казах, аз в случая няма да се прибира в България. И господин Кръстев беше взимал печата на клуба. И изненадващо подписахме договора в Португалия и ударихме печата на клуба и всичко беше приключило. И трябва да се обадим на Жоро Василев да му кажем, че всичко е окей. И след този разговор, нали, аз си спомням за първи път, когато говорих с Жоро, защото аз имам много добри отношения с него, за първи път се противопоставих на него тогава и му казах: Баджоро, съжалявам много, обаче аз не мога да се върна в България, аз искам да остана тук в Португалия. И това беше първото ми леко стълкновение с него, но той беше много, както винаги, интелигентен и умен човек. И не каза нищо. И аз така си останах в Португалия. Сега от Португалия и Краси Балъков се насочваме към Турция и Станимир Стоилов, но не в сегашната му роля като треньор на Гьос Тепе, а малко по-назад през годините, когато защитаваше като футболист екипа на Фенербахче. За съжаление, тежка контузия това, което спира Мари Стоилов да оползотвори в пълна степен престоя си в турския гранд. Но какви впечатления пък и най-ярки спомени е оставил този престой в него? Нека да видим. Aykut Stoynov, Aykut ceza sahası gol kulesine Stoynov, kare boş, gol topu ağlayan oluyor. Gol Stoynov, gol Stoynov, karşılaşmanın 45. dakikası ve Fenerbahçe 2-1'e geçiyor. Bu asıl nevam problemi. И като тренер, и като играч с напрежението. Особено, така, тежко се игра в Гранд, имал медии, да, добре дошъл, т.е. затова си в Гранд, за да има медии, за да има интерес. Може би и тогава условията за футбол бяха по-добри в Турция, като стадиони и терени също бяха малко по-добри, но имаше огромен ентусиазъм, но той в България го имаше този ентусиазъм, просто там мащабите бяха по-големи, защото държавата по-голяма. Примерно на първите ми тренировки на Фенербахче, на първата тренировка стадиона беше за 45 000, имаше 65 000, които стояха на първа тренировка, И стадионите бяха постоянно пълни, също същата любов, същата, даже малко се прекаляваше от това нещо, но аз не можах дълго да играя по проста причина, че получих тежка и не можах да максимално да си използвам 2-годишния престой, който имах в Турция. Но като за начало видях какво е любов в чужда държава, какво е така малко думата професионализъм, защото там вече заплащането беше на друго ниво, макар че за сегашните стандарти сигурно тогава е било смешно, но видях какво е професионализъм, какво е вече и заплащане в футбол. Да, в
мащаба беше разлика. Ние бяхме също. Тогава имаше право само на трима чужденци, но аз попаднах в отбор, който постоянно играех. Това беше и сега е топ отбора на Турция. Трима чужденци, постоянно тренер, вкарвах и гола. Още в първите матчове започнах да бележа гола и да играя. Имаше така. Започнах да играя в националния отбор на България. Тогава след трансфера ми в Турция вече, основно даже първият матч ми беше националния отбор на България с Турция. Успях да отбележа и два гола, въпреки че загубихме накрая 3-2. Biletten sıyrılıyor, ortalıyor. Bir tehlike Stoylov gol. Gol atan Fenerbahçeli Stoylov. Bulgaristan 1-0 önde 11. dakikada. Bir an gelip topa dokunan Stoylov sattı. Evet, Stoylov. Biz golü 3-2 yaptı. Започнах също да влизам в националния отбор, когато започнах квалификациите за САЩ 94. Първите мачове, даже тук мача с Франция на този стадион, победихме 2-0, аз играх към 20-30 минути. След това Швеция бях титуляр и получих тежката травма и така ви не можах да отида изобщо и в Штатите. Според мен кариерата промени е до толкова да се остана в средното ниво български футболисти. Може би ако бях продължил по начина, по който вървях в Фенербахче, щях да отиде в по-големи първенства, в по-големи отбори, естествено щях да бъда може би и титуляр в националния отбор, защото да, конкуренцията беше голяма, но като си добър, няма проблем с конкуренцията. Да. Винаги има място за добри футболисти. Да, понякога футболният шанс и спортното дълголетие не са с теб. Въпрос на късмет, но пък любопитни истории чухме и в днешния ден. Ще спрем до тук с тях. Те обаче ще продължат следващата седмица, когато ще продължи и поредицата, посветена на 100 години български футбол. Време отново да се върнем в днешни дни. Време е да погледнем вече и към това, което предстои през идния уикенд в ФБет Лига. Както вече няколко пъти казахме, дадохме официално край на редовния сезон у нас. Сега пък ще дадем началото на плейофните кръгове. Ще го направим в петък с двубой от третата група между Пирин и Ботевраца, група, която са борещите се за оцеляване. В събота откриваме с гръм и трясък футболния ден. ЦСКА срещу Левски, последното вечно дерби за сезона, е с начален час 16:15. Студийната ни програма пък започва в 15:30. За втори двубой за деня пък ще видим Ботев Пловдив срещу Славия, битка за топ 7, битка в втората четворка на първенството. В неделя цели три двубоя предстоят: Хебър срещу Локомотив София в третата група, а в топ 6 среща си дават Лудогорец и Крумовград. След него ще гледаме и Черноморе срещу Локомотив Пловдив в понеделник. Финални два мача от кръга. Отново в битка за седмото място ЦСКА 1948 срещу Арда. А за оцеляването си ще се борят Берое и Етър. Бъдете с, както с двубоите от ФБет Лига в ефира на Диема Спорт, така и с нашата студийна програма. Толкова думата на футбола за днес. Не сменяйте канала обаче, тъй като само след малко предстои първия полуфинален сблъсък от турнира за Купата на България между Лудогорец и Хебър. Студийната ни програма започва след минути. Приятен ден!